И сега имаме доста плакети, няколко наброи за прекрасните малки участници от квартал Ураново. Браво! Тримесечно дете! Година и тримесечно! И другите! Елате да си получите плакетите! Ето това се казва приемствено! Плакет има за Ураново и за водача на хорото, Александър Налбанто. Беше най-голямата елха, която сме виждали тази нова година. Плакет за дяволчето с пискюла от полето. Плакет за крупнишкия владика. Младоженците. Пакет за баба Райна от Брежани. За Райловия зелник. Така, Васко, малкото кукерче от полето. Пакет за него. Дай, не малко кукерче стара. И пакет специален за старите занаяти в групата от Струмско. Да, е чешко, бе. Специален пакет за хорото на първи квартал, втора група, снимете. И така, понеже аз усещам сега колко е трудно да се държи микрофоните си тука, вашите аплодисменти за водещите на това шоу, Снежана Стоименова и Николай Кимчев! Цял ден тука, с плакетите са тях! Дай го! Може би на 15-тия фестивал. Имаше и още едно момиче, което импартнираше. Поздрави за нея!